Здравейте! Вие сте в канала на Нели Колева. Предоставям ви много интересна информация. Кои хора се намират в лична година 9 през 2025? Според нумерологията, ето кои рожденици ще попадат в лична година 9 през 2025 година. Хората, родени на следните дати. Родените на 8, 17, 26 число от месец януари. Родените през октомври месец, чак след рожден ден, ще са в тази вибрация на девятката. На 7, 16, 25 дата от следните месеци. Втори месец, т.е. февруари. Родените през 11 месец, чак след рожден ден ще попаднат в тази вибрация на девятката. Родените на 6, 15, 24 дата от трети месец, това е месец март. За родените през декември, това ще се случи след рожден ден. Родените на 5, 14, 23 дата от месец април. 4, 13, 22 дата от пети месец, но след рожден ден. Родените на 3 число, 12, 21 и 30 число от месец кой юни, но след рожден ден попадате във вибрацията на девятката. Родените на 2, 11, 20, 29 дата от 7 месец юли, но след рожден ден. Родените на 1, 10, 19, 28 дата от месец август, след рожден ден, разбира се. За родените през септември, ето на тези дати. 9 дата, 18, 27 дата, вие се намирате в лична година 8 до рожден ден и в лична година 9 след рожден ден. Родените през септември до рожден ден, вие сте под прякото действие и влияние на цифра 8. Защо? Защото събираме деня плюс месеца на вашето раждане с редуцираната цифра на предишната календарна година, която е 2024 и т.е. тя е 8, чието сбор е равен на осмица. И тогава получаваме 9 плюс 9 плюс 8 е равно на 26. Това е така, тъй като вашият рожден ден не е още минал. В нумерологията получен сбор от цифри, той се редуцира до едноцифрено число. За още любопитна информация, контакти с Нели Колева, телефонът е 038 74 21 78.